И дадеш пък на нас за тия пари. И нашия съгражданин, съселянин, съгражданин, няма значение, казва на банката ми: господа, аз имам и тия договори за аренда, примерно на 25 декара, другите 25 са мои, и една къща в Белозем. С дворно място, декар и половина. И банката праща един оценител в Белозем и вика човека и му казва: ми тя тази твоята къща в Белозем струва 5000 лева, бе. Как ще ипотекираш ти тая къща за 150 000 лева кредит? И тогава какво става с нашия проект? Ми спира до там, всичко свършва, край. Значи ние искаме ще настояваме да бъде създаден гаранционен фонд, който гаранционен фонд да има една едничка цел. И тя е: подписваме договор с фонд земеделие, отиваме в този въпросен фонд и този фонд обезпечава нашия кредит. Обезпечава нашия кредит, подчертавам, без да правим ние допълнителни ипотеки. Така както беше направено по оперативна програма Рибовъдство и аквакултури. Само че Рибовъдство и аквакултури, не знам кой мозък породи главата, че там трябва да бъдат отделени над 200 милиона евро. И този фонд продължава да седи с 200 милиона налични пари, тази мярка, 0% усвояемост. Тоест, ние държим пари за нещо, дето никой не го иска. Така, по отношение на торовите и препаратите. Вие знаете, че ние като членове на Европейския съюз нямаме право на преки протекционистки мерки, без значение, че говорим за родно производство. Тоест държавата няма право, съгласно нормативната база на Европейския съюз, пряко да финансира земеделските производители, като им дават торовите, примерно. Но тук има нещо много тънко, което държа да подчертая. Ние имахме множество срещи с едно от най-големите предприятия в България, което е преработвателно, което изкупува земеделска продукция и я преработва. Това предприятие, примерно, казва следното. Ние сме готови, ако държавата ни действително е държава и защитава нашата реализация на европейските пазари, така както го предлагаме ние, ние сме готови да финансираме производителите на зелено. Което какво значи? Значи, примерно това предприятие, ето сега ми казват, искат 1000 тона моркови. Само че откъде да намеря 1000 тона моркови? Вика, в Пловдивско няма ли 1000 тона моркови? Защото вика, пак трябва да ги купуваме от Македония. Или от Турция. И те казват така: ако държавата ни е държава и гарантира нашето производство, и ние можем да излезем на европейските пазари, наравно с всички останали, тогава ние сме готови да финансираме на зелено, като дадем семената, дадем торовите на производителите, те ни гарантират количества, които ще произведат, а ние им гарантираме изкупуването на продукцията. Пазара. Което какво означава? За какво се борим ние? Ние се борим за следното. Домати, произведени в Белозем, преработени в фабриката в Плевен, продадени в веригите в България, изядени от българите. Само тогава България може да е България и нещо се случва в тази държава. Ние в момента едем кисели краставици от Унгария, ми приятели, фасул от Полша, ябълки от Италия, домати от Турция. Това ние сме хора, дето сме израстали на село, сме живяли цял живот на село. Може да едем домати от Турция. И айде, Турция е голяма икономика. Тя е развита държава. Съгласен съм. Но извинявам се, да едем чушки от Македония, мен лично ме е срам. Срам ме, защото аз живях 5 години в Москва и там, знаете ли, на техните пазари, като идиш на пазара и на щайгите, където продават пипер, понеже обикновено пипера, на който го пише това, той държи най-висока цена и на етикетите пише навсякъде на най-високата цена, пише български и перец. Така, и питам продавачката: ама то български и перец действително ли е български или? Тя вика: о, отдавна не е български, моето момче. Ама така пишем, защото хората са свикнали и ние затова го пишем, да мога да държим висока цена. Те си го казват хората. И понеже ние винаги така режем остро с ножа, един от най-големите пазари, които бяха в това отношение и които гарантираха нашето производство, няма какво да си крием душата, това беше бившия Съветски съюз. Ние какво направихме?
Ние зачеркнахме всякакви отношения с тях. Защо? Че техните долари или рубли, те по-различни ли са от американските или от еврото, германското? Това е разлика. Ние за какво работим? Да ни плащат. Нали за това работим? Да се развиваме. Но не, ние така няма да го правим, защото тия са едни мръсници там в Москва. Край, няма да работим с тях. И хубаво, постигнахме го, не работим с тях. И затова в момента дефицита по външно-търговската сметка на България с Русия, дефицита е 2 милиарда долара. 2 милиарда долара. А ние до 93-та и 94-та година по външно-търговската сметка с Руската федерация и с бившия СССР, България е била винаги с положителни нива. Тоест, това означава, по-просто казано, че ние сме изнасяли за Русия повече, отколкото сме внасяли. А сега изнасяме нула и внасяме милиарди оттам. Примерно ядреното гориво за атомните централи. Тоест, балансът е абсолютно загубен. И е това нещо трябва да бъде променено. Защото България, ако няма износ, тя няма как да съществува. Но за да има износ, ние трябва да сме конкурентни. Ако не сме конкурентни, няма как да стане. Благодаря ви. Други въпроси? Ма не се срамувайте. Питайте. Питайте, ако искате, питайте за това. Но Белозем, ако открият някой изкупателен пункт, Зеленчуков, и сте производители. Чалопови, Болярино, Шишманци, тук да и центъра, да се донаса по продукция. Али може? По принцип, всичко може. Само хората да имат... Имаше. Ами някой да знаеш колко имаш? На тази романа с здраве там нататък, това е си получали. Той накрая ми пуска, века и ябълки, малини и там, малите като... Той като си преди, това е... Виж сега, ако не си човек на слева съм... Няма кой да му го иска, кой е човек. Ама това е правил да имаш резерва, не е? Да, толкова знаеш. Даже през болярено почерен на пътя и по-малко. И като спре, през стикен директор. Уважаеми гости, имам желание да споделя някои моменти от политиката в България на досега властващите. Никога не е имало в България такова народно недоволство, да има хора, които да се самозапалват от това, че са гладни. Ако погледнем периода на прехода в България от начало на демокрацията, виждаме, че досегашните правителства, според мен, не оправдаха нито един от тях народното съзнание и желанието на хората. Започнем още от начало. Голямата инфлация по Жан-Виденото време обраха парите на хората. Хората, които имаха спестяване, събиране от години, им бяха ограбени парите по най-жестокия начин. А другото, раздържавяването, прикостовото правителство, беше разпродадена България, превърнати заводите в скраб, там, където много хора си изкарваха прехраната, сега те са унищожени. Да вземе и българката. Те превърнаха българската на рабиня, на слуга, на гартините. Къде са българските младежи, които са работоспособни и могат да пренасят за икономиката на България? Те са в чужбина, но те не са ръководни личности, а всъщност са байстергайтери. Те всъщност са слуги на другите държави. Последното правителство. Погледнете всеки ден по телевизора, все някой
беше пострадал, на кого бутат сградите. Или по... тройната коалиция. Тройната коалиция също да спобеделиме. Къде се е виждало тройна коалиция, две идеологии с различни цели, например царя, се съединява с комунистите. Защо? За да могат по-лесно и по... по-лесно ограбят България. Е, това беше тяхната цел. И за кого на гърба? Точно нас. Надявам се, че новата партия, лидер, която ще застане на властта в следващия момент, ще се борим за парламентарно мнозинство. Само те могат да помогнат за съживяване на България. Да й пожелаем успех на следващите избори.